Здравейте, аз съм Shadowhexx и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където отново ще сравним 10 неща от GTA 5 и GTA 4. Тъй като видях, че предният епизод ви хареса и ви обещах, че ще има още, ако съответно щупите лайк бутона. Така че преди да сме започнали, искам и на този много тежко да му натрушите лайк бутона. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. И преди да започнем с първият факт, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт, именно HEX. Използвайки него при първоначален депозит, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, ако съответно акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново бонус до 100%. Разбира се, вие ако сте под 18, не играйте казино, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега преминаваме към факт номер 1. За жалост ще трябва да причиня малко щети по колата ми с този факт, а именно става дума за пукането на гуми. Доколкото ни е известно, в GTA 5 пукаме гумата. Тук съм почти сигурен, че оцелих. Добре, втори опит. Не знаех, че гумите са ми bulletproof. Нямам идея кога съм го слагал. Добре, нека вземем една обикновена кола. Да речем ето тази. Ой, приятел. Тая кола вече е моя. Ой, жена ти е моя. Тя пак избяга. Пу! Добре, спираме ето тук. И е време да спукаме гумата. Раз, два, три. Бум! И гумата директно се пука. Няма го момента на издишане. Което е малко странно. Пък в GTA 4, когато спукате гума, тя си издиша, та си издиша, че направо даже ви омръзе да го чакате. Следва факт номер 2, с който не искам да ощетя GTA 5, просто искам да сравня двете неща. И честно казано, мисля, че и в двете игри е малко странно да е. Може би в четворката е направено малко по-реално да е, но сега ще видим. Така, засилваме се с мотора към водата. Опаля. И човекът ни просто си слиза нормално. Като преди това се бях засилил. Докато в GTA 4, в четворката, когато влезете с мотор във водата, ви изхвърля. Което според мен е доста по-логично да се случва, защото все пак водата ви противодейства и вие когато сте влязли с висока скорост, би трябвало да ви изхвърли. Там пък обаче не знам защо превозните средства винаги седят високо във водата, а не потъват. Който пък в GTA 5 ми харесва повече. Ще се отдавя помощ, не мога да изляза. Така, здравей, здравей, количке, искам да спреш сега, за да покажем факт номер 3. А то е именно качването върху колите. И това, че герой ми просто си подскача и се качва на нея. В смисъл, искам само да погледнете как се качва. В 4 няма кола, върху която може да се качите толкова спокойно. И за всяка ще ви трябват ръцете, което смятам, че е малко по-нормално. Така, за факт номер 4 ще ни трябват стълби. И тук той е в полза на GTA 5. Изкачването на стълбите определено е направено доста по-реалистично в GTA 5. Макар и тук понякога да прескача някоя друга стълба и да ги изкачва малко странно, но пак е по-добре от това. Да, определено е по-добре. В 4 наблюдаваме все едно движение на робот. Не знам как да го опиша, но наистина е много странно. За факт номер 5 ще намесим и влака. Като преди обаче да ви го покажа, ще трябва той да се появи. Тук и в двете игри го има. Ето го и него. Може да видите, че изхвърчат искри от влака, когато той влиза в тунела. Тъй като си пие спирачки, предполагам. Или тези искри ги има винаги. Често казано не съм обръщал никакво внимание. И в 4 ги имаме тези искри, но в малко по-различен цвят. А именно синьо. Така, за факт номер 6 отново ще ни трябва кола. И защо да не вземем ето тази G-класа от тази жена? Ето тук ще я поставя. И нещото, което ще сравняваме е базуката. Подгониме полиция. Взимаме базука. И трябва да кажем чао-чао на тази G-класа. Само този приятел да мине, да не го взриви на него, че ще стане лошо. Бум! Добре, добре. Значи какво имаме, което се щупи? Една врата. Тази гума, която се търкаля надолу като пияна. Още една гума.
Предните две гуми са живи. И... капака на колата и задната част. Като другите неща, някак си се изпариха малко, а? При взривяването на кола и като цяло употребата на базука в четворката, когато нещо се взриви около нас, го има този момент на разклащане на екрана, който ефект смятам, че придава доста повече реализъм. А за чупането на колите, всички знаем, че в четворката то е по-реално, така че няма какво да коментирам тук. Добре, за факт номер 7, ще ми е много неловко да ви го покажа. Защото става дума за GTA 5 все пак. И да я сравним с 4 и петицата да го няма това нещо. Така, ще ни трябва улична кола, с която да го пробваме. И ето, може да забележите. Заставам пред фаровете на тази кола и нямаме сянка. Логика? Няма! А тоя пич дори нещо си ядоса, май иска да ме гази. Ало, Унуфри? Ето, заставам пред друга кола. И отново нямаме сянка. В принцип бих искал да ви го покажа това нещо до стена, за да е максимално автентично. Обаче пък един друг проблем, който в GTA 5 го има и все още не съм го отбелязал като факт, е, че именно колите не могат да останат запалени без да има някой вътре в тях. В онлайна това нещо е възможно, но в синглплеера не е. При ходене може да видите, че преспокойно сенките на героят ни се виждат. Нямам идея защо това в петицата го няма. Може би ако добавя някакви модове за графика ще ги има. Еу! Прекрасен автомобил, който обаче ще трябва да му причиним болка. Като се запътваме към факт номер 8. Добре, ще почупим малко повече коли, не само тази. Тук имаме плюс към GTA 5, а именно, че когато застреляме стъкло на прозорец, то не се пръска директно, ами му трябват поне два изстрела. Ето така. О, на това дори повече. Въй! Добре, явно всяка клас има различен прозорец. По-скоро различно чупене на прозорец. Да видим на този колко... Охо, добре, почна да се пука. Да, определено е по-добре отколкото в четворката. Ами, да ви кажа честно, очаквах това пръскане на прозореца да е наистина зле. Но пък се оказа, че не е чак толкова много, защото може да видите самите частици при пръскането колко готино изглеждат. Те време да сравним и малко физики с хеликоптера. За да е максимално добре направен теста, ще го тествам ето тук на тази спокойна водица, а не по морето, където има и вълни. Така, нека се приближим близо до водата и да видим какво ще стане с нея. Как този хеликоптер ще й повлияе. Така, доближаваме се, доближаваме се и водата започва да се пени, нещо подобно, и става бяла. Като цяло отблъскване от хеликоптера на водата на страни почти няма. Даже да не казвам голяма дума, няма изобщо. Погледнете. Това е все едно някое чудовище се приближава под водата, а не над водата. Наистина изглежда доста странно, като се замисля. А, добре. Имаше малко физика, когато потопих хеликоптера под водата и ето сега. Оле, ще се отдавя! Оу! Да. Водата определено и тук не изглежда, нали, чак толкова реална. Поне ефекта от хеликоптера се вижда повече. Оу! Идеално още не съм излязал от водата, стигаме до факт номер 10. Който отново е свързан с водата и с базука. Когато стрелнем с базуката във водата, така, искам да видите какво се случва. Има го момента на изригване, но водата, която излиза от тласъка, мисля, че е доста малко и като цяло няма го толкова момента на тази голяма експлозия, която базуката трябва да направи. Ами, когато думнем с базука във вода, отново го има разтрисането на екрана и може би експлозията на водата е една идея по-добра или това, че е по-голяма, го прави да изглежда така. Да, това са всички факти, които исках да ви покажа за днес. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако вие знаете някой, който евентуално може аз да не знам, може да го напишете долу в коментарите. Разбира се, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате
и разбира се линк към всичките ми социални мрежи ще откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!